Господи, понякога нощем лежа будна и броя годините, които ми се изплъзнаха между пръстите като шепа пясък. Колко много време отдадох на работа, на грижи, на вечната борба да има хляб и топлина под този покрив, а често забравях да погаля децата, да ги изслушам, да седна до тях и просто да бъда майка. Помня как бързах сутрин, ядосана, уморена, а вечер се прибирах и пак мислех за утре. Сега стаите са тихи, снимките по стената ми напомнят усмивките им, които тогава не съм забелязвала. Прости ми, Господи, че съм позволила времето да ми бъде откраднато. Моля те, ако ми подариш още дни, нека бъдат пълни с обич, с прошка, с прегръдки. Дай ми шанс да покажа колко много ги обичам. Вярвам, че никога не е късно за топлина и нежност. Амин.